Да му се не види, пак ще завали, много е гадно. Здравейте! Днес ще говоря... Днес няма да говоря за нищо, което всъщност под заглавието може би сте си помислили, че тя ще говори за дизайн, но не, няма да говоря за дизайн. Ще правя нещо. Но аз ще направя тъп дизайн с пижамата си. Запомнете тази пижама. Може би в началото на видеото сте се зачудили тя защо е по пижама. Тази пижама ще стане доста интересна. Ето го първия модел. Every day I'm shuffling. Shuffling. Step up fast and be the first girl. Виждате моето универсално пончо. Става Иза. Малко е хипарско, но... Пис! Правете любов, не война. Значи това бяха моите тъпи измислици, които си приумих една вечер. И обаче това беше пълна тъпнявшки. Аз бях измислила още, но... така по-разголени са. Значи... това беше... ако ви е харесало. Enjoy! You can see this! Вижте моята гордост!